Така, здравейте хора, здравейте! Днеска ще играем на Roblox. И днес какво ще играем? Днеска искам да играем на новия мод. Ето тази игра. Така. Днес съм естествено с микрофоните. Така. Опа. Така. Аз тук съм играл. Имате един специален бонус. Ви дават няколко си хиляди. Има някакви подаръци, които ни дават снежинки. Аз тези снежинки не знам какво се правят, но това и не е главно. Извинявайте, че е много бързам. Просто искам да ви кажа за новите коли. Така, започваме новите коли. Така. Има ново. Това са много скъпи коли сега. Да видим нещо малко по-ефтино. Какво има нещо ефтино? Най-ефтиното е... Значи от тея да видим. То тук ще е. Най-ефтиното е 1 милион. Ето си колко. Вау, супер е! Но искам да видя най-скъпото. Коя е разликата? Няма разлика. Така, би ви казал, че ето тази кола, лично моя, аз съм си ги направил с мой тунинг. И тя е много бърза. Вътре гледайте километраж само. Дърпане прави, че си нямате на идея. Да, гумите винаги трябва да се сменяват. Те не могат да ме изстигнат даже. Гумите трябва да се сменяват, защото на старта е малко зле, когато няколко пъти, например 5-6 пъти прави старт. Ето гледайте при мен. При мен сега още са супер. И в смисъл е добре. И бих ви казал, че извинявам се. Просто не съм концентрирал и сега искам да ви кажа, че бих искал да ви споделя, че ще купа нова придобивка. И придобивката ми ще е BMW M5. M5 е 60, мисля, че да, е 60-ка. Мисля, че няма да стигне парите за тунинг, защото разполагам само с някакви 98 бона. Да. Само изчакайте да взема паритето. Разполагам с 98 бона. Бихме чакали още 2 минути, да може да вземем още 10к, за да може да вземем такова. Бихме се поразкали малко изгледа, да ви разкажа, и с този град, че всичко е, вижте са, тези неща, то ви изписва горе, че спечелвате, например, аз спечелих, какво съм спечелил? 20 000 долара. Това е много хубаво, но има и още долу акция, така, но трябва да се плати Robux и може да спечелите различни аксесуари. За 250 ще получа не знам какво, а нека видим едно колко ни дава. Горе-долу не много. Така, 5 минути, трябва да чакам още 5 минути, не ми се прави нищо. Разполагам с някакви пари. Така. Извинявам се, че майка малко се чува, просто съм с микрофон и то е силно. И бихме взели 60-ката, ако ги намеря, извинявам се, аз бихме взели, то имаме една кола, която бихме взели, която много искам, само че тя май е изтрита. Да. BMW-та вече няма ли?
Смисъл, как да няма като... Много странно. Мерседес има. Аз винаги взимах БМВ. Чакайте да видим. Но... Извинявам се, но... Няма колите ни. Хора, само Мерседеси, някакви... Буквално са махнали от играта БМВ-тата. Те се водиха... Ето. Б, Кем... Няма го. Хора, аз имах E60-ка напреди. Затова бих исках да ги купя пак, да направя същото нещо, тя е бърза. И беше точно тук. И също ще наменим ли БМВ? Няма БМВ днеска. Да има. Няма и да има никога. Така. Няма БМВ-та, хора. Това е много зле. Няма какво да тунинговаме. То черен кошмар, син кошмар, не ми се тунингова. Слабичък е за мен малко. И с тунинг каптен нали ще е зле. Не ми харесва. Бихме взели тос, но нямаме пари за този джипка, нали са заложен така, но извинявам се, но не намирам БМВ-то, това е зле. Те сте ги майнали. Добре, защо тези коли не са ги майнали? Ето те са много дълго време така. Или аз просто не забелязвам колата, но ги няма. Добре, хора, взимаме тогава, ето, мисля, че не, този джип няма ми да ни хареса. Съгласен ли си за той нещо? 8 цилиндра. V8. Купуваме го. Сега ще видим пробната. Момчета, какво съм купил аз? Много е бавно, като гледам. Значи това за 200. Не ми харесва, затова правим едно хубаво нещо. Цъп! Така, момчета и момичета и драги приятели. След малко бихме взели още малко парички. Така. Извинявам се, просто не мога. След малко буквално не мога. В смисъл, как няма? Аз не мога да си представя, че съм майнали БМВ-то, хора. Извинявам се, гласа ми малко се променява. От време на време се променява, както говоря. Сега трябва да се оправи. Ето, хора. Малко. Ето, вижте сега как е слял. Сега се оправи, май, да. И сега ще ви кажа. Разполагаме 132 000. И бихме купили. Дано съгласни с мене. Бихме купили. Не, това не ми харесва. За да мога да има за тунинг. Бихме купили. Това съм го имал. Това е много бавно с тунинг. Ами хора. Щом ще е така. Ще е той. Дано да не съм направил голяма грешка. Ще го видим дали е бърз. Така, хора. И да гледаме. Нови гумички не трябва.
се забелязва вече. Да, горе-долу. Това, че онази кола на четвърта, предната, правеше 200. А това с на 6 човек не знам какво прави. Но с турбовари 300 може да ги дигнем. Да, 300 и нещо. Макс спида, така се каже. И има едно легендарно копченце, който ще направи всичко за нас. Така, уф. Разполагахме с хубави пари, но вече ги нямаме. Така, 14 000 долара. Инсталиран. Забравихме за турбината, но ние ги имаме. Чакайте, ние не сме взели мотора! Ние сме сложили турбината. Хора, направихме голяма грешка. Да. Няма много голяма разлика, че да. Ич. За турбината за двигател ще ни трябва още малко парички. След малко ще получим няколко хиляди долара. Да направим най-голямата ни грешка. Да, хора. Мисля, че за сега това ще е първата част. И ако искате втора част, естествено ще ги направим. Лайк, сабскрайб и до скоро! Но не забравяйте, че ще ме гледа това видео горе-долу 3 дена. Не, извинете, аз съм като някои други българи, които след 5 дена изкарат втора част, затова ще направя след излизането на това, горе-долу след един ден. Нова част. И, както казах, лайк, сабскрайб и камбанката, да не пропускате мои интересни нови видео. Чао! И чакайте. Да, това беше от мен. До нови срещи.